Сега давам думата на главен асистент Мирослав Бачев с тема на доклада му от феномен към феномен, единство и многообразие на духа в интерпретацията на Джон Хик. This is our colleague, Assistant Professor Miroslav Bachev, and the title of his presentation is From Noumenon to Phenomenon, the Unity and Diversity of Spirit in John Hick's Interpretation. One of the significant contemporary philosophical interpretations of religious pluralism is presented by John Hick, according to whom different religious traditions appear as ultimate and historical responses to the transcendent and divine reality. The aim of the report is to analyze some basic ideas of Hick, who refers to Kant and his distinction between noumenon and phenomenon. Thus, the divine real, as it is in itself, is epistemologically inaccessible to humans, but it can be experienced and understood as it appears to religious consciousness, as different gods, different understandings of the absolute, etc. Fundamental is the difference between the real as it is in itself as a noumenon and as it is taught and experienced through a certain religious concept or as a phenomenon. No human description or set of descriptions can fully describe the real because the phenomenal world is structured by our conceptual frameworks as opposed to its noumenal basis. The divine noumenon is the necessary postulate of the diverse religious life of mankind. And I give the floor to Miroslav Bachev. Благодаря. Колеги, силно се надявам да се впиша в времето. Защо съществуват различни религии, ако религиозната истина е една? Ако Бог е един? Отговорите на този въпрос, разбира се, продължават до ден днешен. И те са най-разнообразни. И по тази тема аз избрах днес един интересен и значим философ и теолог Джон Хик. На българска аудитория не е много известен. Има, мисля, че 2-3 статии писани за него, друго не съм видял. Роден е в Англия, преподавал в Америка през по-голямата част от кариерата си. Според него религията, разбира се, лично обусловената, историческата, каквато и да е тя, е нашият разнообразен човешки отговор на една трансцендентна реалност. А формите, които разкриват тази трансцендентна реалност, са смайващо много. Историята на религиите свидетелства за това. А всички религии са исторически канали, буквално понятие на Хик, всеки от които през вековете се е смятал за уникален и превъзхождащ останалите, виждайки ги или като лежащи извън сферата на спасението, или като по-ранни етапи в еволюцията, на която той, т.е. този канал съответния, е кулминацията, или като по-малко пълни автентични версии на самия себе си. Какъв да бъде отговорът на взаимно изключващи се исторически свидетелства за Бог и богове, за личностни и неличностни проявления, за християнския Бог на любовта и милосърдието и безличностния абсолют Брахман, който няма отношение към нищо, освен към самия себе си, което също е малко словно казано. Относно религиозния опит на другите традиции, препоръката на Хик е да се приложи, той така го нарича, интелектуалното златно правило. А именно да бъде предоставяне на другите традиции в предпоставката, на която самите ние разчитаме при аргументация. По този начин достигаме до убеждението, че живеещите в рамките на други религиозни традиции са оправдани в доверяването си на собствения отличителен религиозен опит и възоснова на него в формирането на своите вярвания. В това отношение Хик предлага 3 възможни отговори на религиозния плурализъм. Първият скептическият, за който всичко религиозно е заблуда, догматическият, за който също всичко различно от собственото е
заблуда, и третият, според него, плуралистичният, съгласно който различните постаксиални, както ги нарича той, пък и не само, вери са различни начини на преживяване и възприемане на крайната божествена реалност, която обаче не се пробира изцяло в нито едно от разнообразните гледащи към нея. Центрирането единствено върху собствено изповядваната религия Хик нарича още Птоломеево решение на въпроса, там подобно на Кант, разбира се, на коперниканския обрат. Нали? За разлика от коперниканското, а именно центрирането върху трансцендентно реалното като събирателна на всички религиозни традиции. Едно основно разграничение би могло да даде насоки за решение на проблема за религиозния плурализъм. То е между реалното само по себе си, или като такова, както обичаме на български да казваме, ако не музикално, и реалното като различно преживявано и осмислено от различни човешки общества и отделния човек. Според Хик, всяка от големите традиции прави подобна разлика. И той дава различни примери, които няма да изборявам толкова дълго. Например, казва Ниргуна и Сагуна Брахман, т.е. Брахман без никакви качества, този абсолютния сам по себе си, и Сагуна Брахман, в индийската традиция, този, който притежава качества във формата на Ишвара. В будизма също намира подобен пример. Разликата между Дхарма Кая и Нирмана Кая, т.е. абсолютното тяло на Буда и неговото земно тяло. Тези два аспекта са едно цяло, не идентични. В кабалистичните традиции отликата е между Ен-Соф като абсолютна божествена реалност и Бог като такъв, който ни се разкрива на страницата на свещения текст, на свещеното писание. В християнската теология, според него майстер Екхарт също прави такава разлика между божество и божествено. У християнски автори също има изобилства с подобни разграничения, особено в духа на апофатическата теология. Веднага обаче следва въпросът: какъв е смисълът да се говори за нещо като само по себе си и непознаваемо, ако е непознаваемо, за какво не е всъщност? Отговорът е, че характеристиките и качествата не се отнасят за Бог в неговото самостоятелно битие, извън обхвата на човешкия опит. И тук дава много богати примери в това отношение. Той е доста илюстративен, казал, всяко нещо подкрепено с много материал от история на религиите. Там била се спомняте индийското нети, нито това, нито това, какво е това, ами не е това, не е това, накрая какво е, не е съвсем ясно. Така. Една от основните разлики в интерпретацията на Хикс спрямо модела на Кант е, че категориите на религиозния опит не са универсални и неизменни. Както е при Канта, културно относително. Реалното се проявява, реалното, той така го нарича там, дариал, дава една аргументация защо на това се е спряла, не на всякакви други подобни термини. Реалното се проявява в теистични форми на религиозния опит като персонално и в концепции за абсолюта като неперсонално. Тези две форми не са противоположни за Хика, са допълващи се. В контекста на астивръзката то се преживява като лично, като Бог на Израел, като Света Троица, Шива, Аллах и така нататък. Във връзка с реалното в режима на имперсоналността, то се преживява като нелично и тук като Ниргуна Брахман, като Нирвана, като шунята, т.е. празнота и така нататък. Реалното като такова или само по себе си се преживява или мисли и се чувства по различен начин в различните религиозни концепции и доктрини. Феноменалният свят е структуриран от нашите концептуални рамки, за разлика от неговата ноуменална основа. Затова за реалното само по себе си може да се говори символно и чисто формално. Хик се позовава на Ансън от Кентърбери и неговото твърдение е, че Бог е това, от което не може да се мисли по-голямо. Това е всеизвестно, което не приписва на пределната реалност, като и да е характеристики. И тъкмо в такъв формален режим може да се твърди, че реалното само по себе си е ноуменалната основа на всички познати ни богове и опитни позовавания на абсолютното, за което свидетелстват религиозните традиции.
За Хик два са намисловните модела, съгласно които можем да схванем връзката между реалното, the real, и неговите персонални и неперсонални проявления. Първият е модела ноумен-феномен, с различни теистични и нетеистични явления. Реалното е толкова богато съдържателно, но може да бъде схванато единствено ограничено и преживяно според различни частични пътища. Схванато единствено ограничено, известни такива пътища от историята. Другият модел е предложен от Тома Аквински, според когото можем да кажем, че Бог е, например, добър, но не в смисъла, който твърдим това за човека, но че в божествената природа се съдържа качество, което безкрайно превъзхожда и същевременно се съдържа и аналогично от човека. На въпросът как по същество е възможна такава връзка между върховния ноумен и неговите многобройни феноменални изяви, Хик отговаря посредством митологичното говорене. Каза той, под мит обаче той разбира следното. Цитирам го. История или твърдение, което не е буквално вярно, но което има тенденция да предизвиква подходящо диспозиционно отношение към своя предмет. Така истината на един мит е практическа правдивост. Истинен мит е този, който правилно ни свързва с реалност, за която ние не можем да говорим с немитологични термини. Божественият ноумен се разглежда като необходим постулат на религиозното многообразие. Ако във всяка религиозна традиция обекта на поклонение или съзерцание се смята за реален, то е наложително постулирането на реалното само по себе си, като предпоставка за истинния характер на тези различни форми на религиозния опит. Ако не бъде допуснат такъв постулат, то трудно може да бъде намерено решение за множеството персоналистични и неперсоналистични форми на върховното, всяка от които го припознава като свое, което е разбираемо. В другите случаи религиозните опити следва да се разглеждат или като илюзорни, или като конфесионално ангажирани, отхвърлящи възможност за истинност на всички други. Постулирането на реалното като ноумен е също така и преодоляване на възгледа за религиозния опит като чисто човешка проекция, независимо социална, психологическа или каквато и да е друга форма на редукционизъм. В този смисъл божествените форми, възприемани персоналистично и неперсоналистично, не са само формирани от категориите на мисълта, но, цитирам Хик, изразяват в същото време присъствие и въздействие на трансцендентна реалност. Реалното не може да бъде в този смисъл добро или зло, съзнателно или несъзнателно, телеологично или не телеологично, субстанция или процес и така нататък. Защото всички религиозни доктрини са опити да се сведе реалното до нещо разпознаваемо от човека. Всички подобни опити на отговор на религиозния плурализъм, сходни с тези на Хик, обикновено са ориентирани в посока на формализма и с частично позоваване на апофатизма и трудно биха могли да бъдат съдържателни, защото тъкмо съдържателното е апостериор, ако използваме кантовия език. Те са тъкмо като такива конкретна вяра, конкретен набор от добродетели и така нататък. Основното послание на световните религии според Хик е трансформацията на разрушителния за човешкия живот егоизъм към ново центриране, но в трансцендентната реалност. И това е естественият извод, до който може да бъде достигнато, щом се изостави ексклузивистката догма, както буквално се изразява той. Хик обосновава своята визия за християнското спасение от гръцкото сафер, спасител и спасение, и латинското салус, в едно по-широко тълкуване към на християнската идея за изкупителната смърт на Христос. Цитирам го, като специфична форма на по-общата идея да бъдеш изведен от лоша ситуация в една радикално по-добра ситуация. Край на мисълта на Хик. И в този смисъл, според него, може да се говори за буддистско спасение, както и за християнско освобождение. А именно от вината и греха, за разлика от индийската идея за освобождение, като един особен вид пробуждане от метафизическата илюзия на света. Поради тази по-широка употреба Хик се насочва към паралелна употреба и на двете понятия – спасение и освобождение. Salvation, liberation. Приключвам, да. Според него и двата термина насочват към една и съща идея, независимо от метафизическата среда, в която са родени.
Въпреки че мисли за преодоляване основния проблем на религиозния плурализъм през кантовия модел в религиозната област, Хик не отговаря на въпроса как противоположни религиозни доктрини са все прояви на едно истина. Как всичките са истини. Дали в този случай не би му помогнал по-добре Хегел, че при сблъсъка на тезата и антитезата, обичайно синтезът не е просто сумарното, а третото, което ги надвишава. Кое обаче би било това трето? Има ли то някаква отнесеност към трансцендентно реалното, както Хик го постулира, което можем да познаваме само чисто формално? В действителност проблемът за религиозния плурализъм в философските рефлексии по необходимост включва в себе си този за религиозното единство, защото относно религията, философската рефлексия сякаш по подразбиране е ангажирана с тази проблематика около оста религиозно единство, религиозно многообразие. Тоест, темата за религиозния плурализъм в повечето случаи не се обсъжда изолирано. В това отношение опитът на Хик е едно модерно продължение на кантовите интерпретации с оригинално обсъжданата при него теза за религиозното спасение, съответно освобождение, като трансформация на човешкия живот. Благодаря, колеги, за вниманието.